Здравейте! Ти ли си той? Аз съм Гизио 22. Ето ма! Виждам те. Здравейте, днес с един приятел ще почнем да стримваме още от сега малко по-рано. Който иска може да се включи в стрима. Всяко време. На какво ще играем първо? Не знам. Какво се? Нищо, правим клип. Правите. Да. Ако искаш да се пуснем на Лард Бол за начало или на Лард Еван, което избереш. Лард Еван беше добре. На Лард Еван? И аз така добре. Даже не знаеш което е. Да си играм добре. Да си ми калки ще бе. Чакай аз не бе. Дай ми да бъде тия помощ да се... Да, трябва да препишеш ето име. Да. Ч, С, А, Х, 1-7 не е това. Най-късно. Ще почваме ли да играем вече? Да. Къде отиде бе? Къде се пусна? На кого се пусна? Аз даже и не разбрах. Ето ма бе. Къде бе? На мен не ми излизаш. Никъде... Айде добре, къде ще ходим? Ами къде ти кажеш? На мен не ми пука. Аре, ако искаш първо на Лард Бол или на... Де да знам, което кажеш, Лард КС. Аз ти предлагам за начало. Ама на скиблок бе. На Скайблок. Вече не си било, виж. Добре, идвам, айде. Човек, тук някакви коне фърчат във въздуха като ли. Около мене. Мале, виждам ги. Направо човек и чет като... Добре. А те сме бе. Те са го променили малко бе. Не знам, аз тук... Наклонена черта из... Наклонена черта Исле. Не. Из... Коре... А... Те. Добре, аз имам нов остров. Какво ще го правя? Човек при мен не стана. Пада... О, фак. Чакай, ще се спомня при тебе. ТПА Бажа 11 беше, нали? Къде? Чакай, че съм изял едното А. Давай. Идвам. Чакай малко. ТПА Бажа 11. Аре бе! Дай малко бе. Какво? Чакай, спална... Какво ще играем? Скиблок ми харесва, ела. Добре, аре, идвам след тебе. Юпи! Те си стрелващите много ма кефят. Почти тази стигнах. Тук къде сме, бе? Дай на кого ще играем този път, защото аз нямам никакви идеи. Де да знам. Креатив, не... Искаш ли не минигамес? И аз ти ще да ти предложа. Минигейм, същата работа. Абе, сега не ми прави забележки грешно или правилно. И тук като дойда се чудя сам какво да направя. Ела на тъната рум. Аз съм точно за тебе. Тъната рум, добре, дойдох. И какво трябва да правим сега тук? Трябва да бягаш. И TNT-та да падат, докато бягаш.
И какво трябва? 2, 1, старт! Почна. На кариера бягам! На където трябва да е само да създам. Паднах надолу! Аз си те паднах от самата игра. Аз не умрях. Да. Добре, аре, като си спечелил, аре пак да играем. Чакай. О, fuck, bitch. Айде, какво стана? Така ли си? На тъмната, пак на тъмната румли или какво беше там? Да. Добре, аре почвам. Кажи на Павела, там ли е, бе? Нещо. После като ти видиш и кажи, че... Какво си? Какво ще да кажа? Да не пише глупости за мен в фейса, защото видях. О, да вчера ли можеш да играеш? Бла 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 бла. Не, паднах! Не умирай! Не! Мамка, умрях. Печеля! За втори път. Да те яд. Този път няма да загубя. Искаш да предизвикваш ли ма? Да, този път няма да загубя. Здрасти. Здрасти. Старт! Тук ще падна. Умря ли? Не знам. Ще ли умря, бе? Ти де си, бе? Аз съм още горе. Мисля, че можеш. Не! Не! Ой, окей. Измъкнах се. За малко умрях. На най-долния слой. Не! Подявали те! Абе, видяли, бе! 3 пъти поред, 3 пъти ще спечели. Аре, още един път, бе, да те видим сега. Този път няма да ти се дам. Не, че миналия път не ти се дала, ама. Този път ще победя. Не да си щупиш бюрото. Този път няма да се откажа тенис. Ще обикалям в кръг. Ой! Не! Не! Още не съм мъртъв, да знаеш. Кой каза, че аз съм? Фак! Фак, симпъл! Фака! Умря ли? Yes! Браво! Малко! Ти си за малко, си е малко. Не! Да, бе! 4 пъти! Аре, нещо друго. Пак ли искаш, бе? Да, искаш. Аре, още един път. Човек, кажи го ти на панела. Къде си ти, бе? Абе, какво ме минаваш? Кой ти позволил на теб? Не! Кога почва? Не! Не! За малко. И аз ти. Аз нямам място на къде да бягам, ти разбираш ли? Добре. О, фак! Умря. Ама аз 4 пъти поредните... Добре, аре, още един път. Добре, аре. Добре, аре, Дима. Други игри има ли? Кои? Ти избери играта. Дай ми го де. А ти го не слушай на хем, дай почи. Почи. Това път си. Много малко. Почи си. На какво ще играем? Кое кажеш, бе? Аз тук игрите изобщо не ги знам. Павла, ти какво си писала? Натисни дясно копче, докато си напред така се стои. Покажи с това. Ръката. Ръката? Да, ръката. Ти да го държиш. Добре. Павла, ти какво си писала? До вчера не си могъл да играеш някакви такви, защото ти много можеш. Той се баш е интересен. На интересен ти се правя. Аре, ти ми погледни не сървърите ми, игрите, които играя на самостоятелен режим. Може да си. Аре, човек, да играем нещо, бе.